Господин Йорданов, каква беше 2020 година за вас и вашия екип? Първо да кажа за много години на вас и на вашия екип и на моите съграждани да пожелая много здраве и една по-успешна и късметлийска 2021. Дай Боже. Що се касае до 2020, беше една предизвикателна година. Година, в която всички ние, и като хора, и като институции, се наложи да пренаредим нашите приоритети. И смятам, че изпратихме достойно 2020 година, разбира се, с всички трудности, но вярвам, че с колегите положихме много усилия и изпратихме една така, макар и трудна, достойно изпратихме 2020 година. Пандемията ли се оказа най-голямото предизвикателство? Може би последствията от пандемията, именно несигурността, несигурността от гледна точка на самия вирус, как се държи, по какъв начин поразява съответно не само нашето здраве, което е, разбира се, най-важно, но виждате, че последствията от самия вирус са опустошителни от икономическа гледна точка. Така че тази несигурност, може би в хората, това да не знаеш какво предстои, как предстои, какво би се случило, различните сценарии и може би така неяснотата около ситуацията беше най-трудна за всички. Казвате от икономическа гледна точка, в финансов план, какви поражения нанесе това на общината? Няма семейство или човек в цяла България и не само по света, който да не е усетил ситуацията около кризата. Говорим за икономическата криза, която се създаде след пандемията. Относно бюджета, към днешна дата няма как да ви дам точно числа, тъй като отнема около 2 седмици, за да могат колегите да изготвят финалния отчет. Това, което мога да споделя с вас и с зрителите, че се движим с дефицит, пак да не конкретизираме точни суми, но да кажем порядъка 2,5 до 3,5 милиона. В общи линии това ще бъде дупката, така да наречем, метафорично в нашия бюджет. Но бързам да успокоя всички, че това е сума, която е планирана, приходно планирана през 2020 година януари. Но след актуализациите на бюджета ние намалихме нашите очаквания съответно и тези намалени очаквания са калкулирани в тази сума, която ви споменах, между 2,5 и 3,5 милиона. Така че обективна е трудността на всички общини и на държавата относно данъците и таксите, но мога да успокоя също и от гледна точка на неизплатените задължения, защото те са също много важни за всяка една институция, че изпращаме 2020 година с много малко неизплатени задължения към днешна дата. От Националната агенция за приходите се похвалиха, че всъщност по-дисциплинирани са станали българските граждани точно в този кризисен момент и приходите при тях са се повишили. В нашата данъчна служба какво наблюдава? Може би обичаме да казваме българите, че трябва да се случи някой катаклизъм, за да започнем да се обединяваме по някакъв начин повече. Може и това да е лакмуса за всички нас, които чакаме. Смятам, че цялата 2020 година ни даде точно тези индикации, не само заради пандемията, но трябва да сме, да има, вярвам, много добър ред, дисциплина и най-вече финансови дисциплини, защото следващите години ще са много, много трудни и ние трябва да рестартираме цялото икономическо коляло, да започнем от начало и така. Кои от проектите, които бяхте заложили за 2020 година, не успяха да се осъществят? Най-вече това са проекти, заложени в капиталовата програма или, казано на по-разбираем език, проекти, които общината е планирала през 2020 година и е заложила в бюджета си. Сега конкретен пример давам веднага. Някои от детските градини и ясли, подмяна на дограма,
нова ограда, сходни обекти, къде по-малки, къде по-големи, но за съжаление се наложи да ги премахнем от тази от бюджета за 2020 година. В момента ги държим в резервните ни обекти и за следващата 2021 година ще ги предложим в новия бюджет. Това ми напомня, че вчера Министерски съвет взе решение за подпомагане на училища и детски градини. Там сериозни суми се гласуваха. Имаме ли яснота дали ние имаме право на част от тези средства? Дали ще всъщност, припомняте ми нещо, което се случи буквално в последния месец на 2020 година. Може би първо е редно да благодарим на Министерството на образованието, защото подадохме искане през септември за две наши детски градини, като едната, 12-та, е за изцяло нова, изграждане на нова сграда. Съществуващата сграда се премахва и на нейно място се изгражда нова, модерен вариант, абсолютно енергийно ефективна. И другата детска градина номер 10, която е в центъра, ще се изгради нова прилежаща сграда, която да поеме наплива на повече групи. Така че благодаря за отпуснатите средства. Около 2,6 милиона са средствата отпуснати по въпросната програма, която цитирахте преди малко. Опитахте се да помогнете на бизнеса по някакъв начин в града. Как го възприеха този жест? Истината е, че общината има малко лостове, с които може да подпомага по-сериозния бизнес и не само. Това, което ние можем да направим и което видяхте, да освободим една част от заведенията от найми на летни тераси, да ги освободим от общински найми или частично освобождаване за периода на извънредното положение, но за съжаление до там не стигат и правомощията. От какво най-често недоволстваха гражданите на Добрич през изминалата година? Какво ви споделяха основните си проблеми, които са свързани с общината и с нейната дейност? Гражданите много се интересуваха за това как ние атакуваме тази криза. Създават се COVID-криза, но също така ние не се затваряме очите пред проблемите и сме наясно за създавата ситуация, особено около есента. За съжаление, просто самата криза удари не само общините, удари и бизнеса, но удари и поддържащите фирми в случая за почистване на града. Получиха се забавения за почистването, нормално и с причини хората се оплакваха в различни райони, но сме взели мерки, включително ще правим и реформа в общинските предприятия през следващата 2021 година и сме взели мерки да оптимизираме всички дейности, за да можем да приложим един нов модел на почистване на града и съответно хората да видят тази реформа в реалност, как ще се случи. Какъв ще бъде този нов модел? Към днешна дата само мога да кажа, че обмисляме различни варианти, но това, което мога да споделя веднага, е общинските предприятия, устойчиви дейности и проекти, Комуналстрой. Ще предложим на общински съвет да одобри закупуването на техника. Техника за косене на трева, техника за различни поддържащи дейности, за пешеходни пътеки, за изграждане на тротуари. Всички тези предложения съответно са и изчислени вече. Ще ни дадат възможност да оптимизираме и човешкия ресурс и по този начин да постигнем нашите цели, а именно един по-чист и по-подреден град. Какво означава това? Можем ли да кажем колко процента от почистването на града може да бъде извършвано от общинските предприятия? Това към днешна дата няма как да ви го кажем с точност. Затова и казвам обмисляме, защото когато дойде пролетта, ние ще тестваме различните сценарии, ще видим кое реално на терен е възможно, защото всички ние, нека да си кажем, имаме най-добри намерения, за да се получат нещата. И се надявам и на практика така да се случи, но докато не
не го видим в действителност и да се направи един примерен график, една-две седмици да се тестват тези реформи, няма как да разберем, така че съвсем малко време остана да тестваме. Добре, догояче казано. Какъв процент от сметопочистването, сметосъбирането? Нека да не бъркаме сметопочистването и сметосъбирането. Ние не можем да извършим такъв дейност. Сметосъбирането... Защото останах с впечатление, че искате поне част от тези функции, не, които сега са... Говорим за почистването на града, говорим за храстите, говорим за необогородените пространства, говорим за всички тези позабравени, да ги наречем, места. Така че ние не говорим да извозваме кофите с отпадъци ние. Няма как, това нещо е изключително трудоемко, изключително скъпа дейност, която общината и няма капацитета да извършва самостоятелно. Това е различно. Нас много малко общини, да ни кажа, на едната ми ръка сигурно се броят. Говорим и за малък като обем общини, извършват самостоятелно такава дейност. Така че няма как да на този етап не можем да си го позволим. Какви са очакванията ви за настоящата година? Как започна всъщност тя? Натоварено. Предвид отчетите за 2020 година, предвид предстоящия бюджет и планирането за 2021 година, динамично. Очакванията са ми да продължим с дисциплината, да поддържаме добра финансова стабилност, защото вярвам, че когато една община е стабилна, дори в случаите на криза и колкото позволява тази криза, когато е стабилна, то и бизнесът може да е спокоен и съответно да работи спокойно и да генерира добавена стойност към града. Днес получихме информация за един от проектите, които движите, че ще започне реализацията от ноември. Става въпрос за приюта за бездомни. Какви други проекти, които не бяха осъществени през 2020 година по обективни причини, могат да бъдат реализирани през тая? Ние продължаваме да работим по проекта за интегриран градски транспорт. Булевард Добричка и Попея. Виждате, времето ни позволява да положим асфалта на втората лента на булеварда. Ние продължаваме да работим по него. В благоприятно време ще положим усилия да стане буквално за няколко дни. Става въпрос. Но когато времето даде, ще го завършим. Друга важна част от този проект е електробусите, които ни предстои да закупим. 4 електробуса за нашето търговско предприятие, градски транспорт. Също така ще бъдат подменени 20 съществуващи светофара с нови, модерни, LED, с зелена вълна. И тук е много важно да подчертая, че освен тези 20 ще бъде изграден един нов 21-я светофар, който ще бъде, може би, едно от най-невралгичните места, улица Отец Паиси и полковник Дрангов, или така наречения светофар за пешеходци на пазара. Това, разбира се, са само част от проектите, които продължаваме да работим. Предстои ни да започнем работа, както казахте, по приюта. Предстои ни да обявим класиране съвсем скоро за зала Добрич. Тя също ще бъде изцяло реновирана и запазена като вътрешно оформление и акустика. Също така зала Нели Бошкова. Предстои ни и активно работят колегите за подготовка на новия програмен период 2021-2027. Така че чака ни доста работа. Това, че е пандемия и, как да кажа, може би за някои бизнес е спрял, това не означава, че ние сме спрели да работим. Имате ли вече поглед каква ще бъде новата финансова рамка, разчети някакви? В момента работим в тази посока. Мога да ви уверя, че първата ни, моята най-важна цел е стабилност. Стабилност на първо място. Разбирам, че всеки един от нас като кметове и като кметски екип трябва да се стреми да се спазва управленската програма. Това не е работата, така работим. Но вярвам, че понякога не е лошо да
дадем една крачка назад, но за да сме спокойни за бъдещето на нашата община. Така че предстои ни тези всички неща да бъдат дискутирани с екипа и, разбира се, с Общински съвет. Но смятам, че на първо място е важно да запазим стабилност.